Zašto Соломон, бъдещият цар на Великия Израил, не поиска от Бога силна армия, сила или злато? Защото знаеше, без мъдрост всяка власт се разпада. Той поиска сърце, способно да различава, светлина, която показва доброто и злото. Мъдростта не е знание. Мъдростта е светлина, която свети, когато всичко друго угасва. И днес, когато Исус ни кани да вървим след Него, Той не казва: опитай, виж, може би ще ти хареса. Той казва: пресметни дали можеш, защото не може да се живее Евангелието наполовина. Казвам се отец Кшиштоф, аз съм капуцин и живея в австрийските Алпи, в долината Штанцертал. Тук, високо и близо до Бога, идват мисли, които споделям в подкаста Я. Нови епизоди публикувам винаги от петък за събота. Добре дошли! Първото четиво от книгата на мъдростта ни напомня, че човешкия разум не е достатъчен. Без Светия Дух се лутаме, не защото сме зли, а защото сме слаби. Соломон, когато пое властта след баща си Давид, не поиска слава, той поиска мъдрост. Защото знаеше, човек без Божията светлина не може да ръководи дори собствения си живот, а още по-малко един народ. И днес е така. Не физическата сила, не влиянието и успехът правят човека велик, а неговата способност да разпознава и готовността да предаде кормилото на Бога. Евангелието не оставя илюзии. Който не носи своя кръст, не може да бъде мой ученик. Исус не предлага Божието царство като добавка към живота. Той кани да преобразим всичко, да заложим всичко на Божието царство. Да бъдеш ученик на Исус не е декларация в автобиография, не е вечерен курс. Това е отдаване на целия живот. Затова Исус дава два образа – строителя и царя. Единият трябва да изчисли цената, другият – силите си. И двамата знаят, не може да започнеш, ако нямаш смелост да завършиш. Окей, а какво значи да носиш кръста? Исус няма предвид страдание заради самото страдание. Той има предвид съгласието с един живот, който избирам съзнателно. Живот по Евангелието с цялата му красота, изисквания, трудности и светлина. Кръстът не е случайност или наказание. Кръстът е животът, който в свобода приемам и нося заедно с Исус. Днес много се говори за криза на призвания. Но може би проблемът не е, че светът е твърде привлекателен. Може би е в това, че младите хора се научиха да пресмятат. Те виждат, да бъдеш ученик на Исус струва. И не са сигурни дали искат да платят цената. Призванието не е за онези, които ще опитат. Призванието е за онези, които тръгват до край. Който влиза в манастир или свещенство на проба, обикновенно не остава. Защото Евангелието не е тест. То е живот. Евангелският радикализъм не е бреме.
То е път към свободата. Както спортистът се отказва от удобства, за да стигне върховете, така и ученикът на Исус се отказва от някои добри неща, за да постигне най-важното. Не защото не може да има семейство, планове, мечти, а защото е намерил нещо по-голямо и подчинава всичко на онзи, който дава живот. Ако още смяташ, ако още изчисляваш, ако още чакаш да почувстваш повече или да разбереш по-добре, добре. Но помни, Исус не търси готови. Той търси решителни. Само тези, които тръгват до край, ще видят, че си струва. Кръстът не е символ на загуба. Той е врата към пълнотата. Този кръст, за който говори Исус, не е метафора на страдание. Това е ежедневието, което избирам. Животът, който приемам с цялото си същество. И вървя с него, не като жертва, а като свидетел. Истинската мъдрост носи в себе си Божието присъствие. Тя не е само сбор от правила, тя е връзка. Затова се възхищавам на хора като индонезийците, които вписват Бога в своята конституция, не за да го определят, а за да признаят, че човекът не е цялостен без този, който го е сътворил. Да бъдеш християнин не е въпрос на сметки. Това е въпрос на решение. Всичко или нищо. Амин.